Петър Димков е един от най-великите феномени, съществували някога в България. Човек, който съпровождаше народа към нещо по-възвишено, по-смислено, по-величествено. Личност, която остави дълбоки следи в душите на хиляди хора. Следи от светлина, от надежда, от пример. Човек, към когото можеш да изпитваш само едно – дълбоко, искрено уважение. Той често повтаряше, че мисълта е първична, че всяка болест тръгва от душата, от лошата мисъл, от нехармоничния вътрешен свят. И точно за това, за да излекуваш тялото, първо трябва да се излекува душата. Мислете красиво, хранете се красиво, обичайте красиво. Само така животът ви ще бъде здрав и светъл. Той вярва в пътя на ученичеството, в личната отговорност, в моралната чистота и в силата на ежедневната работа върху себе си. И в този свой път на съзнателно усъвършенстване той среща учителя. С големия учител на България, Петър Дънов, Димков се среща многократно в живота си. Става негов последовател и изпитва почет и благословение към всички пратеници на Бялата ложа. Изпитва почет и благоговение към всички духовни пратеници на човечеството. Хермес Трисмегист, Заратустра, Буда, Моисей, Мухамед, но най-високо поставя Христос като ключ към новата епоха на светлината. Според него Христос не е просто религиозна фигура, а космическо същество, слязло от централното слънце на Вселената, за да поеме кармата на човечеството. Христос е най-близо до аурата на Земята и работи най-усилено сега. Той ни показва пътя на любовта и само чрез нея можем да стигнем до Бога. И ако човек възприеме Христовата любов, ще му бъде отворен пътя на мъдростта и истината и единствено така може да стигне до Бога. Необходимо е активно да работим за това, което искаме и да се молим да се изпълнява волята Божия, защото не винаги знаем, искайки нещо, дали то наистина е добро за нас. Затова, когато молим за нещо, ние ще кажем нашето желание, но след това трябва да добавим: но нека бъде, Господи, Твоята воля. Господа Исуса Христа носи огромна сила в себе си и произнасяйки го, ние се ограждаме с тази сила, която ни спасява и закриля. Най-правилно вървиш по пътя на светлината, ако не правиш на другите това, което не искаш да правят на тебе. Молитвата е център на неговия живот. Той вярва, че тя не е ритуал, а пряк канал за сваляне на висша енергия от божествения свят. Молитвата пречиства не само тялото, но и душата, и духа. Тя създава любов към другите. Особено силна за него е така наречената Исусова молитва. Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грешния. Молитва, която според него съдържа в себе си цялото Евангелие. Според Димков, времето, в което живеем, е особено. То е време на ускорена карма. Животът ни тече толкова интензивно, колкото преди 10. Страданията, катаклизмите, болестите са част от този космически преход. Земята навлиза в нова епоха. Епохата на Водолея и началото на 6-та раса. Расата на любовта. Според него досегашната 5-та бяла раса е цивилизация на усилен технически прогрес, на оръжие и насилие. Но следващата епоха ще възстанови светлината. В 6-та раса човек ще придобие ново сетиво. Той казва, че 6-та раса ще донесе и ще постави като основа на живота абсолютната любов към Бога, космическият разум. Най-великата сила е мисълта. С всяка мисъл ние строим невидими храмове в бъдещето си. Радостната мисъл лекува, оптимизмът променя съдбата, а разсъдъкът е ключ към тази свещена алхимия. За Петър Димков лечението е само началото. Истинското здраве е плод на вътрешна хармония между тялото, душата и духа. Цялото му учение е пропито с дълбока духовна философия, в чиято основа стоят любовта, вярата, благодарността и свързаността с Божествения свят. Най-големият лечител на България вярва безрезервно в Бог, не като абстракция, а като съзнателно присъствие, живеещо в нас. Бог е навсякъде, във водата, във въздуха, в светлината, в храната. Ние живеем в Бога и Бог живее в нас. Вярата в Бога е фундамент за Петър Димков, но тя не се изчерпва с догматичното религиозно чувство.
а се проявява като всеобхватна любов и смирение. Дъщеря му Лили споделя: татко беше вярващ. Вярата му в Бога се изразяваше в любов към Бога. Когато някой пациент се опитвал да му благодари за спасението, Димков никога не приемал похвалата лично. Той скромно вдигал пръст към небето и казвал: не на мене, не на мене, насочвайки благодарността към Божия промисъл. Сам се смята за инструмент на висшата сила, чрез който тече лечебната енергия. Дъщеря му Лили казва: татко никога не поставяше диагноза. Той гледаше човека. Понякога още от вратата знаеше какво му е. Но никога не го лекуваше само физически. Винаги говореше с него. Опитваше се да му върне вярата, радостта, разбирането за живота. Едно от най-важните му лечебни убеждения е, че радостната мисъл е по-силна от всяко лекарство. Няма лекар, който да премахне болестите на тялото и душата така, както ги премахва радостната мисъл. Петър Димков оставя след себе си едно от най-ценните и вдъхновяващи духовно-лечителски наследства в историята на България. Истински безкористен лечител, чието служене е призвание, а не професия. Неговите рецепти, хиляди на брой, обхващат не само билки и мехлеми, но и енергии и духовни практики. През годините той създава 3 монументални тома под заглавие Българска народна медицина. Те включват хилядолетна мъдрост, лечебен опит и лично проверени методи. В тях са записани над 10 000 рецепти, от отвари и компреси до психофизически техники, режим на хранене, дишане и упражнения за очи, ум и дух. Димков не спира до тук. Той оставя цяла философия за живота. Съвети за сутрешен режим, четкови масажи, молитви, дихателни практики, оптимистична нагласа и дълбоко познание на природните ритми. За него духовността и здравето не са отделни категории, а едно цяло. Истинското лечение започва от мисълта, от вярата, от съзнанието. Още през 1926 година той публикува първото издание на своя наръчник по природно лекуване и живеене. Един от външните автори, които го вдъхновяват, е натуропатът Луи Коне. През 1931 година Димков издава книгата «Практически съвети за правилно лекуване по метода на Луи Коне», популяризирайки у нас въздействието на слънчевите бани, водните процедури и растителната храна върху здравето. В своята книга «Хигиена и лекуване на душата», написана през 40-те години, но издадена официално чак през 2009 година, Димков разглежда влиянието на мислите, морала и добродетелите върху здравето. Той учи, че положителните мисли и любовта са най-силните целебни енергии. Не случайно, когато го питат какво е единственото лекарство, което би дал на човечеството, Петър Димков отговаря: хора, обичайте се помежду си. Любовта, като висша вибрация, според него е основата на всяко изцеление и хармония. Много от лечебните му методи са възприети от съвременната натуропатия, холистичната медицина и дори психологията. В последните десетилетия неговите възгледи за връзката между мисленето, енергията, водата, природата и здравето се доказват и научно. Това, което някога е звучало като мистично знание, днес започва да се разглежда като част от едно по-дълбоко разбиране за човека и Вселената. Най-съкровеното наследство на Петър Димков обаче не е само в книгите или рецептите. То е в идеята, че човекът е сътворец, че има силата да изцелява, да твори, да се променя и да променя света около себе си, ако живее с любов, вяра, воля и мисъл, насочена към доброто. Димков казва, че болестта е външно проявление на вътрешен дисбаланс в начина на живот, мислене, чувства и отношения към природата и Бога. Затова лечението започва още с изгрева на деня, чрез мисъл, молитва, дишане, движение и чиста храна. За него болестта никога не е враг. Тя е предупреждение, призив към вътрешна промяна, път към себепознание. Затова той учи не само как да лекуваме тялото, а как да преобразим живота си. Петър Димков вярва, че здравето е начин на живот. Не се лекува само с билки, а със светли мисли, правилен ритъм, чист въздух, вода и благодарно сърце. Денят му започва по строг ритуал, с грижа за тялото, душата и ума.
Според него още със самото събуждане човек трябва да благодари. Благодаря ти, Боже, за всичко, което си ми дал и си ме научил. Благодаря ти за големите благодати, които имаш към нас. Ние те познаваме, че си всемилостив, всеистинен, всеблаг. Амин. След това човек трябва да се протегне първо по гръб, после на дясната страна и после на лявата. Тогава трябва да стане и да тръгне първо с десния крак напред, за да му върви леко през деня. Димков учи пациентите си поне 3 пъти на ден да правят дълбоки дихателни упражнения по 7 пъти, редувайки ноздрите и задържайки въздуха 7 секунди. Техника за успокояване на нервната система и насищане на кръвта с кислород. Той обръща сериозно внимание и на стойката на човек. Човек винаги трябва да е изправен, с вдигната глава, разтворени рамене, поглед напред и усмивка. Защото по този начин се свързваме с положителните енергии на природата. Ставане преди изгрев слънце и отиване сред природата. Посрещнете изгрева, гледане на изгрева, от изгряването му до оформянето му на кръг. Пинтагорова баня – най-доброто лечение на очите. След това не е добре да се гледа слънцето. Опасно е за очите. Следва излагане на гърба на слънце, възприемане на слънчевите лъчи с любов, тичане по морския пясък, ако времето позволява, и бос. За засилване на зрението, гледане в хоризонта, после веднага надолу към краката. Само погледът се мести. Така 10-20 или повече пъти. Според него, музиката и песента са част от здравето. Дори при болест и страдание, песента ускорява възстановяването. Без песен не можеш да бъдеш здрав. Така, всеки ден на Петър Димков е бил посвещение на себе си, на ближния, на Бога. Здравето не е отделен свят, то е отражение на вътрешната ни светлина. По отношение на храненето, Петър Димков е застъпник на простата натурална храна. Истинската храна за нас хората са плодовете, зеленчуците, ядките, млякото. Той подчертава, че най-полезни са плодовете. Те пречистват както тялото, така и мислите и чувствата на човека. Зеленчуците идват след плодовете по полезност, после ядките, а накрая млечните храни. Месото Димков не препоръчва. Самият той е последовател на вегетарианския режим, вдъхновен от своя духовен учител Толстой. В едно обращение на неговите правила за дълголетие Димков съветва категорично: не яж месо, не пуши, не употребявай алкохол и възбудителни средства. Избягвай бездействието и не се ядосвай. Според него безделието и ленността състаряват човека повече от най-тежкия труд, а гневът и лошите мисли буквално отравят организма и съкращават живота. Той казва, че ще дойде ден, в който човечеството ще се срамува от яденето на животни, така както се срамува от канибалството днес. Димков дава следната формула. За засилване на жизнените сили е добре всеки ден да разтриваме костите зад ушите си. Разтриването става силно, подред с всички пръсти, палец, показалец и така нататък. След като се изредят всички пръсти, разтриването продължава с показалеца и средния пръст заедно. След което с трите пръста, показалец, среден и безимен, леко се поглажда ухото отгоре надолу, казвайки: аз съм здрав, бодър, богат. През това време другата ръка е сложена с длан върху кръста. Прави се 3 пъти с едната ръка и 3 пъти с другата ръка. Завършва се с леко подръпване на долната месеста част на ухото с палец и показалец. Изключително интересен аспект на методите на Димков е лекуването на душата. Той отделя специално място на вътрешната чистота. Смята, че чистите мисли, добрите помисли и добродетелите са решаващи за здравето. Най-важна за човека е вътрешната чистота. Мисълта е основата на всичко и е най-велика сила. Освен лечител, Петър Димков е и духовен учител, по свой начин, чрез личен пример и мъдри слова. Той черпи мъдрост от различни духовни източници. Чете Библията, Корана, будистки, зороастрийски и египетски текстове, търсейки универсалните истини във всички вери. Сред любимите теми на беседите му са добродетелите. В едно рядко съхранено интервю Петър Димков споделя, че най-високо цени добродетелите благородство и саможертвеност. Защото който е готов да се раздава за щастието на другите, той е благороден. И обратното,
благодарният винаги е готов да се раздава за другите. Красотата според него е преди всичко духовна категория. Красотата произлиза от духа. Лицето е красиво като отражение на душата. Най-голям порок за Димков е алчността, защото алчността изяжда човека отвътре. Руши хармонията в обществото и в крайна сметка вреди най-много на самия алчен. Вместо това той призовава хората към щедрост, състрадание и споделяне. Добротата и доброто сърце на българина. Тази черта на народа си цени особено много лечителят. Той съветва хората вечер преди сън да повтарят утвърждения за мир и радост. Аз съм спокоен, аз съм силен, всекидневно се чувствам все по-добре, щастлив съм, че живея. Утре ще бъда по-радостен и по-добре от днес. Това е форма на самовнушение за програмиране на ума с положителни мисли. Според него, усмивката е най-хубавата човешка гримаса. Тя озарява лицето и свидетелства за вътрешна светлина, а тъгата не подхожда на човека, освен ако не е изпълнена с благородство или красота. Животът сам по себе си е радост, а точно преди да заспите, кажете следната молитва. Господи, огради тялото ми със светлината си и го пази. Отивам да се моля, отивам да се уча, отивам да работя. Искам да посетя школата на Всемирното бяло братство. Господи Исусе Христе, това е Твоята воля. Формулата за дълъг и щастлив живот според Димков може да се обобщи така. Живей всеки ден в умерен труд, с чувство за полезност. Храни се чисто, пази морала. Не трупай негативни емоции и винаги обичай. Винаги да обичаш. Това, по думите на дъщеря му Лили, е било неговото главно житейско правило. Именно любовта към Бога, към хората, към природата, смята той за универсално лекарство, което лекува и душата и тялото. Въпреки материалните трудности в дома на Димкови, царят любов и грижовност. Петър Димков е нежен баща. Вечер разказва приказки на децата си, измисляйки свои продължения на историите. Когато малката Лили мечтае за кукла, а пари за играчки няма, татко й постила вестници в обувките, за да не е студено, и заделя от нищото, докато успее да купи куклата. Щастието в детските очи е най-голямата му награда. Семейство Димкови имат ясно осъзната мисия – да служат на хората. Мария Димкова е неотлъчно до своя съпруг в лечителската му практика. Неговата лява и дясна ръка. Тя му помага във всичко. Държи му палтото и шала, когато излиза по болни. Подрежда билките, приготвя мехлемите, посреща и утешава пациентите. През десетилетията, в които домът им е бил отворен за страдащите, Мария и Лили ежедневно отговарят на десетки писма с молби за помощ. Преписват на пишеща машина рецептите, които Петър диктува, и поддържат архива с пациентски картони, съхранявайки ги просто в обикновени кашони. Когато почувствате студенина, страх или присъствие на нещо нечисто, произнесете следната формула: в името на Господа и Исуса Христа и силата на светия животворящ духовен кръст, да се разпръснат и изчезнат всички нечисти, тъмни сили, мисли и чувства от дома ми и леглото ми. Това е добре да бъде правено и когато пътувайки отсядаме на ново място. Ако човек трябва да пътува, предишния ден отправя молба: Боже, моля те в името на Господа и Исуса Христа, с чието име Ти си благословил да те призоваваме. Оставям себе си в Твоите ръце по време на пътуването и моля за Твоята закрила, защита и спасение. Да се изпълни святата Ти воля, Боже, над мен. След 9 септември 1944 г. новата комунистическа власт гледа с подозрение на Димков заради миналото му на царски офицер и изявен републиканец и славянофил. Анна Заимова, чието съпруг е осъден на смърт, и единствено Димков отива до неговата къща, за да се сбогуват, помага на Петър Димков в трудни за него моменти. Помагат му и много други близки до новата власт, получили изцеление от великия българин. Едно от нещата, които най-много тежат на Петър Димков, е забраната да има ученици. Трудовете му са забранени. Тритомникът «Българска народна медицина», «Хигиена и лекуване на душата», «Молитвеник» и «Очна диагноза» са обявени извън закона. Въпреки това, Димков не се страхува.
Той тайно пътува из цялата страна, за да продължи да лекува болните, приютени по домовете на доверени хора. Нерядко му се налага да ходи нощем с фенерче в ръка по неосветени улици, за да посещава тежко болни пациенти далеч от погледа на властта. В Пловдив през есента на 1965 година Петър Димков пристига в града, където десетки хора го чакат с надеждата да бъдат прегледани и лекувани. Прегледите се извършват в дома на приятелско семейство, но къщата е обградена от полиция и всички присъстващи са арестувани. След разпита се оказва, че никой от потърсилите помощ не е платил и стотинка. Те са освободени, но Димков остава задържан, защото според властите той е главният подбудител. Той не е просто задържан в ареста. Той е хвърлен в подземията. Следва продължение. Ако искате да кача и третата част от видеото, напишете ми в коментарите да, искам. А ако искате видеото да достигне до повече сърца, споделяйте го, приятели. Нека всеки знае кой е Петър Димков и какво ни завеща. Бъди благодарен и ще оздравееш. Пей и ще се излекуваш. Мисли добро и ще се преродиш.